Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Contraband Police. А това е именно играта, където сме граничен полицай. Днес официално ще завършим тренировката, тъй като тя се оказа наистина доста дълга, час и нещо. А какво предстои напред, направо нямам търпение да ви покажа. Но имайте търпение. Разбира се, вие ако желаете още на играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ето ги разходите, ето ги парите. Мисля, че за човек, който си е нямал идея преди това какво се случва с играта, се справям идеално. Така... Тук имаме отново... Хора, които са с проблеми. На 19 април 1981, като ние в момента сме точно 19 април, Министерството на транспорта променя регулациите за вкарване на стоки в Акаристан. Изискването е шофьорите да имат карголист с представени съответно предметите. Всяко нещо, което не отговаря, трябва да бъде отказано за преминаване. Добре. И някакъв, който от Кагастан, пак ще прави контрабанда. Добре. Охо! Здравей, приятелю! Така. Давай документите. Ето го той пич. Който е от... Така. Акаристан. Добре. Това направо го проверявам. Че няма кой да се занимава. Мачваме. Май месец, април месец. Валидни са. Несъответствие в името. С куриера. Добре. Трябва да видим дали има два хладилника. Я чакайте малко. Трябва да взема и такъв ноутбук, с който да записвам какво има. Така, записваме. Оп. Тези неща там какви са? Отлично! А е верна, аз можна компаратно вашего писотника с транспортная документа. Така, сега да сравним. Два хладилника. Добре. 10 цимент. Една туалетна. Ойел барел. Сапун едно. И... Газ рейндж 3, а трябва да са 4. Ай, чайте, аз само мога го сваля. Така. Нещо да съм пропуснал. Ами не съм. Това е добре, ама... Името на куриера не съответства. По принцип документите са му изрядни, така че би трябвало да го пусна. Айде, пускаме го. Предполагам, просто фирмата са допуснали грешка. Я да видим. Аз забравих да му затворя това. Ау, не трябваше. Опси. Добре, да е първа грешка. Случва се. Охо, този е много сус. Я да видим. И този. Това работи. Работи. И това е така. Охо, кога стаме обаче той? Точно от тука. Юни. Август. Добре. Трябва да записвам. Това. Да отворим тази врата. Я да отворим и другата врата. А тука няма. Така. Три медицински крейта. Добре. Газ рейндж 2 от 2.
Biohazard Materials 2/2. Цимента реално е по-малко отколкото са описали. Така че къде е цимента? What? Аха! Я да... свалим тия неща. Оп. Така, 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 така. Свалихме всичко. И да видим сега. Така, охо, я гледайте тук, това е белязано. Режем! Кокаин, кокаин! Айде! Приятел, салам алейкум, нали знаеш? Слизаш и си арестуван. Ей, как се усмихва мазничко, ей, ей, изрод! Стой така, стой, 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 ти си арестуван. Никой не те пита. Айде на топличко. Ти е сладко. Тука няма. Тука също няма. Охо, и на това има. Така. Още наркотици. Тука няма. На тази кутия има. Тя трябва да бъде разбита, обаче не. Май с козия крак ще бъде най-добре. С това няма да стане. Мале... доста демидж трябва да и вкарам за един пакет кокаин. Тука нямаме. И тука нямаме. То май само това разтоварихме, а не. И тия варели едва ли ще трябва да ги отварям. Печката вътре мога да видя. О, да! Този е скрит, който е бонус реално за мен. Я да проверя и... може да има в гумите, между другото. Тука няма. Тука няма. Може би на седалката. Или тук. Няма. Добре, чисто е. Почисти това. Аз отивам да вкарам материалите в склада. Идеално. Аз едно там мога да си оставя и другите неща. И пускаме следващият автомобил. Като... ооо, всъщност... да, да, то тука го пише. Ооо, отзад нещо се мърда. Тъй ли, че не съответствие в някакви неща от документацията, значи, че човек не трябва да бъде допуснат. Матч имаме... матч имаме, юли, май месец, туризъм. Ха-ха-ха-ха! Всичко е точно. Отзад трябва да има козичка. Отзад има козичка. Която я свалих. За кво? Здравей! За кво те свалих, бе? Да те кола ли? Добре, записах я. Еми, ще го пусна. Пак козичката, как той ще си я вземе, не знам. Ай, пиче ми, помолиш ли да кача тази коза? Да, добре. Айде! Мисля, че този не трябва да има контрабанда, ама аз все пак да го огледам. Всичко му е точно по принцип. Я отвори капака. Добре. Всичко е точно. Гумите. Влизам ти на гости. Е, малко се ядоса маняка, ама какво да го направя. Айде, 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 айде. Взимай си документите и дим да те няма, маняк. Какво казах? Да, да, и аз ти благодаря. Само не те погледнах дали си ти на снимката по принцип, ама това е друг въпрос. Надявам се да си ти. Сега ще разберем, ако заплатата е... кръц-кръц. Значи сме объркали нещата. О, добре. Оцелил съм ги. Идеално, и последният маняк. Ого, тук ще има бая товар май. Здравствуй! Сорек. Дай документите, бе, пич. Лио, отсабих сараща? Еми да, наистина, важно е.
Мачваме... Койдо Онян. Охо, несъответствие. Еми... Чай да те прегледам набързо само за контрабандичка. Защото ще те върна така или иначе. Да знам. Ох, това го помислих за пакет скока. И тука няма нищо. Но, за съжаление, този пич ще трябва да си ходи. Така. Той варелите май не са толкова, колкото е описал, да. Еми, живи и здрави, пич, съжалявам, но... трябва да те махнем от тука. Айде. До свидания. Сием рахове. Пак ли бе? Успокой се малко. Допуснах една такава грешка, втора няма да бъде направена. Айде! Хорошо, хорошо! Браво, браво! Шефа е доволен, комисар Андреев. Ден четвърти. Ау! Такси, такси, лошо, лошо. Я да видим за днес. Така... Пич, който не е спрял за инспекция вчера и ще се опита днес. Регистрационен номер 29ZQ. Оле, времето обаче е доста лошо. Май ще има тежка буря. Струва ми се, че някой ще бяга. Я да видя пистолета на кой слот ми е. Пети. Горе ръцете, маняк. 2, 29. Не, той е. Здравей. Охо! Някой ще искат да трейдват с мен. Малките трейдове ще бъдат възможност за мен да изкарам допълнителни пари. С този пакет цигари мога да изкарам $38. А откъде го взех този пакет цигари, никой не знае. Но да, защо не? Заповядай. И продава... Продава туалетна хартия. И препарат за пране. Еми, ще купим препарат за пране. Ето така. 4 препарата, туалетна хартия няма да продавам. Интересно. Така, хо-хо, доволен е маняка. Отсадих сараща. Мерси за документите, я да видим дали си ти само. Юрий Соколов. Виждам вече несъответствие в името. Така че... Той хубаво плати, обаче... Ще трябва да го върнем. Освен това... Му е изтекал паспорта. Изтекал паспорт... Дайте да сравним и предметите, които има отзад. Така... Охо... Става наистина много интересно. Я да видим... Gas Range 2, Banana Crate, охо, бананчета, Chemical Agents 3 и Цимент 4. Едното не мога да го открия. Оп. Така. Ми изварихме всичко. Я да погледнем за контрабанда. Добре, че трейднах преди да му откажа достъпа, че... Пича нямаше да остане доволен. Няма знаци за контрабанда. Така че всичко трябва да е наред тук. Еми... Я да огледам стоката все пак. Че и преди така си мислех, ама... Да видим за нещо скрито. Няма... Еми добре. Всичко му е както трябва, обаче... От Мадуро. Нещата не отговарят на изискванията и този маняк, колкото и да ми е приятен, трябва да го върна. Съжалявам. Чао, Юри. Барасто, Ципка. Аха. Такова е.
Живота е несправедлив, знам. Следващия! Ого, 29ZQ. Здравей, приятел. С тебе не мога да трейдвам. Но за теб имам информация, че си контрабанд. Че докарваш... Чакай! Бързо! Аре, пали! Така, сирени, глупости и всичко живо трябваше да бъде пуснато. Third person. Мале, ще избяга. Не. Много се забавих. Стой, изрод такъв. Много е бърз! Виждам го! Не мога да стрелям! Е, добре де, това горе ако ми изтече и мисията се прекрати, ще бъде много мизерно. Стой бе! Добре! Добре, хванахме го! Така. Пич, горе ръцете! Ти си арестуван! Аха, он нета. Няма нета. Я да видим ся. Къде криеш ти контрабандата? Трябва обаче... да го върна до границата. Аз съм нага обаче. Аре де! Спуках гумата, ха, изпаднали са. Ножка. Така, още. Ей, сега ще го върнем. Тая стока обаче тука... А, бъгнах! Боже господи! Мине, тука стоката не мога да я атаковам за жалост. Не ми позволява нищо. Направихме малко задръстване. Сега, аз къде съм? Тука надясно. Айде към границата! Изрод! Ще бяга той, ооо, това ще е много интересно. Не знам защо не успях да му спукам гумата с пистолета. За какво ми е този пистолет тогава? Чай да спрат тази сирена, че ми на главата. И радиото е с брутална музичка. Точно руската. Е, са шеф, ако не ме възнагради... Мале, това беше на косъм. Щеше да стане двойна катастрофа за малко. Приятели, водя ви един тука красавец. Така. Айде. О! Чакайте, че... Айде в затвора. Бързо! Бързо. Този телефон звъни от 5 минути ли? Ето, аз ви казах, че ще ми влезе в употреба. Алло? Маришо, ме затратили радио Сияза, ач бригаду старшини Каврилова. Они мадре тръптая, или ксава писта терори, ач лапа... Имаме мисия! Дело ето ажне, или ови мадре хурка пашло. Възможно най-бързо! Хо-хо! Аз ви казвам, играта става все по-интересна. Така, чайте да го презаредим. Сигурно ще трябва и да се пуцаме. О, те даже ми дават пистолет. Два пистолета. О.
Айде, отиваме да се пуцаме! И колегата ще дойде с мен, няма да ходя сам. Ето пработни апаратнюк, блема задно. Ето залижно, а дроби... Соумил! Тук бием десен, ляв, право напред. Айде, ние сме из гората. Прибаваме ца. Чаборашка. Уй, леко. А трябва да е тук, хо-хо. Започва мисията, да видим. О, корумпирани полицаи. Варич. Старшина Гаврилов, естер заздро криминалов. Сержант Гаврилов. Ajo, madro, usvjadomit sa inspektora ili incidijente. Aha, hčka bom! Mamma mia! Mamma mia, mamma mia! Оо, спасяват ме! А тръбва и варишо. Акаристанска фастрия. О, това е толкова готино и реалистично. Но това беше само тренировка. Сега вече мога да работя на моя си глава. Ехе, я погледнете колко много работа. И така, заловихме един престъпник и официално минахме туториала. Ако желаете още на играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!